Доброто, приятели, аз съм Тео, брат, и правя този клип, защото тази сутрин станах и видях един прекрасен коментар от папката, че аз не ставам и нещо подобно беше, не помня точно какво, защото не е толкова важно всъщност, но прослушах неговите... Чакайте, къде ми е музиката? Прослушах неговите песни, това е негова песен, брат, ти си най-добрия рапър за мене. Аз се клея в тебе, брат, ти си страшно добър рапър. Най-добрия си. Затова ще поздравя. Затова ще поздравя с една песен. Надявам се ти дойде акъла, брат. Защото ти си най-добрия рапър. Окей, ей. Тео, брат. Окей. Специално за павката. Какво става, брат? Аз съм ти голям фен от големия град. От големия град. Защо записваш тракове върху бита на Тупак? За какво цапаш музиката, бе? Табак? Да, брат, знам. Голям гангстер си. Правиш си кенефа снимка с тревата в устата. Ти си, бах ти жалката картинка, брат. Жалка картинка, говориш ми за рапа, останал си назад. Поздрави за момчето от малкия град. Поздрави за павката, бах ти бабката. Лириката ти е добра, само за тетрадката. Обичам хейтерите и такива като теб. Но ай поне към музиката имай малко респект. Не те да цапаш Тупак, не се прави на Еминем. Знам, че и ти ги слушаш, брат, ден след ден. Не се опитвай, брат, и мене да съветваш, защото ще ми писне и ще почнеш да заекваш. Знам, брат, от истината боли. Не те да цапаш рапа и по-добре мокни. По-добре мокни. За музиката никога не дей говори, брат. По-добре мокни. За музиката никога не дей говори, ей. Така, чувствай се поздравена от мене. Обаче има още едно момче, което иска да ти каже нещо. Дудо, поздрави от Пловдив. Имаш специално. И момчето те поздравява и тебе с това красиво тракче. Здрасти, аз съм Дудо от Пловдив, бия ти крос и ти слагам на морни, защото ти в рапа си най-големия бандит. За това от този трак си много бит. Поздрави от Тео, брат, и от мене, бе. Май на този бит, май главата ти маха, не се отчавя, но спи с музиката, братле. Не е ти ли писна вечно да стоиш на колене? Бита ни е як, ние сме ляк, ти си вечно назад, продай си задника за една стой. Добра, си мишена, моята тетрадка химика, тук ми е пистолета, римата по шума след този трак. Знам, няма да запишеш нито дума при включвам този трак. Поздрави от Тео, брат, и от мене. Аре, bitch, get down, you suck. Отивай си. Брат, преди да хейтваш, помисли малко, защото ние мога да те накараме да спреш пееш. Чувствай се поздравен от мене с най-добрите чувства. Поздравен от Пловдив, от Дудо. Какво да ти кажа, брат? Честито! Чао от мен, Тео, брат.